ще пречат с теб във всички времена и всичките онези страници, и знайни, и незнайни имена. Историю, в твоята вечна памет, ратувала за хляб и свобода, пазил праха прилското ни знаме със своите непомръкваща следа. За тях аз искам да напиша песен, за подвига им възвисени свят, но листа се оказва тесен за техния бенгалски необят. Навеки върху твоите страници, писмото кърваво ще се чете и каплешко в скопищенските възстанници молитва към Русия ще чете. Историю на българските хора, воеводи с поводелите коне, клисурци, панагюрци, с бог и волов пъдни пред тях на колене. Уважаеми съграждани, тази година се навършват 140 години от Априлската епопея. Нашето училище, както и ние, не можем да останем безучастни към едно от най-значимите събития за всички, които се чувстват българи и се гордеят с това. Защото 20 април е ден първи от новата история на България. На този ден народът ни възкръсна. На този ден българите известяват на света, че не искат повече да са роби и че не могат да понасят повече османското потисничество, което изчезва с жизнените им сили от 5 века. На този ден българският народ се превръща в нация, готова за своята свобода и самостоятелен политически живот. Независимо от жестоката кървава цена, която трябва да се плати за това. Въстанието е потушено, жертвите са хиляди, но въпреки погрома, успехът е на лице. След по-малко от 2 години България е свободна. Изминаха 140 години от този ден на смайващ героизъм и жертвоготовност на селяни и даскали, на къшове и свещеници, на занаячи и търговци, на малки и големи. В името на този ден да склоним глави и да бъдем по-добри, да бъдем достойни за настоящето и отговорни за бъдещето, каквито бяха апостолите на свободата. А сега момчетата от 8 и 9 клас представят обявяването на Априлското въстание в Панагюрище. 20 април 1876 година.
Скъпи гости, добре дошли на концерта на възпитаниците на Средно общообразователно училище Саво Ценов Савов. Тази вечер нашите изпълнения са обединени от идеята да станем по-добри. Надяваме се да успеем, защото смисълът на изкуството е в това. Хилядолетната история на нашия народ, въпреки многобройните си възходи и падения, е доказала, че словото, музиката, танцът са спомогнали духът ни да преодолява всякакви трудности. Нека чуем една прекрасна песен Самодива, съчетание на музика и танц, в изпълнение на Кармелита Лунгарова и танцова формация от момичета от 7 до 11 клас.
са нашите възходи и падения. Някои смятат Бай Ганьо за падение. А дали е така? Да видим артистите от 7-ми клас. Преценката оставяме на вас. Бай Ганьо и ръчета. Ще дем!
Мадам, мадам, те ми истите не се стока, но е, вярвам да пи. Бърче, работиш! А, работирам! Аз съм работа си по тяло. Аз реку само да се работи. Моля? Реку само да работи. Ето към се не бидам. Тя при всички да не си ги чао, бай. Да. Пиши, пиши.
имам малко квартира, пък голямо семейство. Да, остава си. Не, не, не. Моето семейство е голямо. Да, остава си. Аз съм надрал сърце, но видяхте, семейството ми е голямо. Остава с хара. Не, не, не. Добре. Ама ти като дойш някакъв нещо, съм приятел, ще видиш тогава. Хайде, пожил. Виждаме, че настроението се покачва. Да го повишим с една хубава народна песен. Пойдох, поведох и група Шарени маниста. Трябва да изберем бъдещата си професия. Да, ама някой го
приема твърде на сериозно, като Пройчо. Ето как Пройчо си избира професия според Златислав и Станимир от 5-я клас. Избира си Пройчо професия. Старая се много човека. Шивашка избра, не хареса я. Потърси си друга, по-лека. Добре де, сте ни машинист. Лети из родината с влака. Не са машинистите чисти, юнакът ни пак се оплака. Не ще в работилница прашна, да прави столове и маси. Моряк ли? Професия страшна. Не ходя далеч от дома си. Засявай пък в нивите жито. Отглежди пипери, марули. Тегло е трудът на открито. То пеке, то вятър те брули. Оправяй бушони тогава. Страхува се Пройчо от тока. И шлосер не иска да става. Отказа се още в кръжока. Миньор не желаеш ли? Никак! Къде ще се врът под земята? Подсвирква си той тананика. Синджирче през пръсти премят. Остана си Пройчо безделни. Ех, тъй много добре си е. Но някой ще сложи ли зелни? Пред Пройчо, човек без професия. Като убеден оптимист, аз вярвам в доброто. Вярвам, че във всеки от нас живее ангел, който ни предсказва, подсказва, напътства. Кара ни да сме милостиви, справедливи и в този свят на суета да бъдем себе си. Да не подменяме истината с лъжата. Както е в песента «Ангел си ти». Група «Фантазия». Ангел си ти, забрави ли любовь?
живота си често срещаме ангели, но сякаш не ги забелязваме. Срещаме и такива, които са като рути пиперки. Най-добре е да се разминаваме с тях, ако не можем да ги направим по-добри. Та, ето една пиперка, представена от Гергана и Моника от 5-ти Б клас. Люта пиперка. Не знаю дали я познавате вие, другарката Вина от нашата дружина. Тя има език същински къмшик. Не казва учтиво, аз моля да мина, а с думи най-тежки нахвърля се гина. Махни се, бре, вол, стърчиш като кол. На дружката мила ще каже Камила, а своя другар нарича Шопар. Сладкарница влиза и чука си урок. Хей, с бялата риза, ела, бре, мурук. В училище имат прислужница стара и всички имат с приветствие зара. А Гина край нея върви мълчешката. Добродро къде е? Потъна в реката. Завръща се вкъщи, на батко се мръщи. Я дай ми да ям, че по-си голям. На кака се кара? Ти плюскай по пара. Пред баба се пали. Дай стола, разбрали? Замоли я, дядо, послушай ме, чадо, дърва донеси. Ти кьопък неси. Дори и пред мама създава тя драма. Иди в магазина. Не съм ви слугиня. Филюто си сопва, с кръка си потропва. Да, не е лицемерка, но е люта пиперка. Класическата музика не е за всяко ухо, но ако бъде поднесена по оригинален начин, със сигурност ще ви хареса. Ето Котешки дует от Джоакино Росини и група Фантазия. Thank you.
тежка разправия, сещам се за 6-ти клас. Вижте пет момчета в петоглас, само че от 6-ти клас и техните забавни часове. Много пътища водят на там, откъдето се връщаме. И някой ден в този свят голям ще се срещнем ли изобщо. Трябва да знам изпълнение на вокална група Фантазия.
Благодарим за удоволствието да сме заедно. Надяваме се, че нашият концерт ви е харесал. До нови срещи, защото от утре ще бъдем по-добри.